Приемането на закон за декриминализиране на някои случаи на корупция и широка амнистия за някои престъпления ще бъде отстъпление от спазването на върховенството на закона в Румъния, предупреди председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер на пресконференция в Букурещ с румънския президент Клаус Йоханис. Лидерът на управляващата в Румъния социал-демократическа партия Ливио Драгния е признат за виновен за корупция и за това не може да заеме поста на министър-председател. Казах и преди, че Европа е изградена върху компромиси, но не може да има такива, когато става въпрос за върховенството на закона. Ако амнистията бъде приета, както някои в тази страна очакват, това ще бъде стъпка назад в отстояването на върховенството на закона. Ливио Драгня, който настоява, че не е извършил престъпление, опитва да прокара промени, сред които и указ, който ще осигури помилване и амнистия, включително и на самия него. Опитът на социал-демократите да декриминализират някои случаи на корупция в началото на 2017 година доведе до най-големите улични протести и демонстрации от падането на комунизма през 1989 година до сега. Срещу проекта се обявиха президентът Йоханис, генералният прокурор, антикорупционният прокурор и правозащитни групи. Ако той влезе в сила, може да унищожи с обратна сила доказателства, събрани от специалните служби в подкрепа на прокурорите, въз основа на разрешения от съда. Текстът може да отмени стотици присъди за престъпления, вариращи от корупция до трафик на хора. Законопроектът беше оспорен в Конституционния съд от центристската опозиция и съдът може да излезе с решение още на 16 януари.